Спри за миг. Забрави всичко, което знаеш за себе си, за името си, за плановете си за утре. Затвори очи и се заслушай в тишината на собственото си същество. Онова, което усещаш в този момент, тежестта на тялото ти, топлината на кожата ти, ритмичното движение на гръдния ти кош е само тънката ципа на една невъобразима реалност. Ние сме научени да вярваме, че сме отделни острови в океана на битието. Че кожата ни е крайната граница, където нашето аз приключва и започва външният чужд свят. Но това е може би най-голямата илюзия, с която сетивата ни даряват, за да не полудеем от мащаба на истината. Под повърхността на твоето съзнание, в този същия миг, се развива и диша цивилизация от 30 трилиона индивидуални живота. Твоите клетки. Всяка една от тях е съвършен, автономен свят. Те нямат камери, нямат интернет и със сигурност нямат представа, че ти съществуваш като единна личност. За една клетка в твоя организъм ти не си човек, ти си техният космос. Ти си безкрайната поддържаща живота система, която им осигурява всичко. Ти си тяхното небе, тяхната земя и техният Бог. Те работят денонощно в пълен, мълчалив синхрон, без да задават въпроси. Те не знаят, че плачеш, когато си тъжен, или че се усмихваш, когато видиш някого, когото обичаш. Те познават само своята малка, критично важна функция. И все пак, без тяхната колективна и сляпа вяра в теб, ти не би бил нищо повече от облак от разпръсната материя. Ти си сумата от техните усилия. Ти си техният велик организъм. Но тук се появява въпросът, който ни кара да изтръпнем. Ако твоите клетки не могат да те видят, но ти си тяхната абсолютна реалност, чия клетка си ти? Ако вдигнем поглед към нощното небе и видим Млечния път, дали не виждаме просто следващото стъпало на същата тази безкрайна стълба? Дали галактиките не са просто органите на едно тяло, което е толкова колосално, че един наш човешки живот е равен на едва една милисекунда от неговия дъх? Природата е изключително икономична и последователна. Тя не измисля нови правила за всеки различен размер на материята. Тя използва фрактали. Фракталът е геометрична структура, която се повтаря до безкрайност. Независимо колко я увеличаваш или намаляваш, ти виждаш същия модел. Виждаш го в начина, по който се разклоняват светкавиците в буря, виждаш го в коритото на една река, виждаш го в разклоненията на белите си дробове и в короната на едно дърво. Моделите са идентични, защото кодът, по който се изгражда реалността, е един и същ. Замисли се за Слънчевата система. Масивен, сияещ център, около който в математически предвидими орбити се въртят по-малки спътници. Сега погледни модела на един атом. Ядро в центъра, електрони, обикалящи в своите сфери, почти като планети. Физиката на микросвета и физиката на макросвета се подчиняват на различни сили. Но формата остава непроменена. Сякаш Вселената е поставила един и същ печат върху всеки свой слой. Науката често се опитва да раздели нещата, за да ги разбере. Ние изучаваме биология в една сграда и астрономия в друга. Но когато съборим стените между тези дисциплини, се появява една плашеща и същевременно красива картина. Мащабът е просто илюзия на нашите ограничени сетива. Ние сме затворени в тесен прозорец на възприятие. Не виждаме твърде малкото без помощ, не виждаме и твърде голямото без въображение. И точно там, в тези слепи петна на нашето зрение, се крие истинската природа на това, което наричаме живот. Най-голямата разлика между нас и клетките вътре в нас не е в размера на телата ни. Тя е в мащаба на времето. Една твоя клетка живее дни, понякога часове. За нея ти си вечен. Ти си константа, която съществува извън нейната представа за време.
Тя не може да осмисли твоите десетилетия живот, защото за нея това са милиарди нейни поколения. Сега разшири тази мисъл към космоса. Ние гледаме към звездите и казваме, че те са неподвижни, студени и далечни. Но това е само защото нашият живот е една микросекунда в сравнение с техния пулс. Ако можехме да ускорим времето милиард пъти, бихме видели как галактиките се движат, как те се хранят, как се сблъскват в гигантски бавен танц, как се размножават и как умират. Бихме видели едно дишащо, динамично, живо тяло, което прелива от енергия. Ние сме като микроскопичните наноагенти върху кожата на това тяло. Когато се движим, когато мислим, когато строим нашите градове и цивилизации, ние променяме повърхността на този организъм. Нашето съзнание не е случайен дефект на еволюцията. То е един от многото сензори, чрез които това голямо същество опипва своята среда. Когато медитираш, когато търсиш тишина в ума си, ти всъщност се опитваш да уловиш честотата на този по-голям пулс. Ти се опитваш да синхронизираш своята малка клетъчна честота с ритъма на цялото. В този епизод няма да ти даваме готови отговори. Няма да те караме да вярваш в догми, просто ще ти покажем огледалата. Ще ти покажем как невроните в главата ти са подредени по същата математическа логика, по която са подредени галактическите купове. И когато накрая видиш отражението, ти сам ще направиш връзката. Ти не си просто прашинка, захвърлена в празната тъмнина. Ти си клетка в процес на пробуждане. Ти си част от имунната система, от паметта и от съзнанието на нещо, което едва сега започваме да наричаме с истинското му име. Добре дошли в първата глава на вашето завръщане към цялото. До тук разгледахме външните прилики, формите, които природата обича да повтаря. Но сега е време да навлезем по-дълбоко, да разгледаме архитектурата на самата реалност. През последното десетилетие астрофизиката преживя тиха революция. Когато насочихме най-мощните си суперкомпютри и телескопи към картографирането на космоса в неговия най-голям мащаб, пред нас не се разкри празнота. Разкри се структура, която науката нарече космическата мрежа. Представи си гигантска плетеница от светлинни нишки. Галактиките не са разхвърлени хаотично като пясък в пустиня. Те са подредени по дължината на невидими магистрали от тъмна материя и газ. Тези нишки се простират на стотици милиони светлинни години, свързвайки хиляди галактически купове в една гигантска единна мрежа. Там, където тези нишки се пресичат, се образуват ярки възли от енергия и материя. Между тях пък зеят огромни празни пространства – космическите войдове. А сега нека вземем тази карта на Вселената и я поставим до една от най-сложните структури, познати на биологията – човешкия малък мозък. През 2020 година екип от италиански изследователи направи точно това – количествен анализ, сравняващ невронната мрежа в нашия мозък с космическата мрежа. Резултатите бяха стряскащи дори за най-големите скептици. Математическото разпределение на материята, плътността на възлите и начинът, по който се разклоняват нишките, са почти идентични. В твоя мозък има около 70 милиарда неврона. В наблюдаваната Вселена има поне 100 милиарда галактики. И в двете системи едва 30% от масата са заети от активните структури, клетките или галактиките. Останалите 70% са пасивна среда. Възможно ли е ние да не гледаме към студени камъни и газ, а към сивото вещество на едно съзнание, което е толкова мащабно, че неговите импулси отнемат милиарди години, за да стигнат от един неврон до друг? Когато мислиш, през невроните ти преминава електрически заряд. Когато се роди нова звезда или когато една черна дупка погълне материя, през космическата мрежа преминават гравитационни вълни и високоенергийни емисии. Ние наричаме това астрофизични събития. Но ако погледнем през призмата на голямата система, това са просто нервни импулси. Всяка свръхнова е малка светкавица в невронната мрежа на великия организъм.
Всяка слънчева система е като атом в клетката на една галактика. И точно както електроните носят електрически заряд, за да задвижват живота, така и планетите носят потенциала за нещо много по-ценно – съзнанието. Тук стигаме до една от най-големите загадки – тъмната материя. Тя е невидима, но съставлява по-голямата част от масата на Вселената. Тя е скелетът, върху който е изградена цялата космическа тъкан. В твоето тяло има една тънка, почти прозрачна ципа, наречена фасция. Тя обвива всеки твой мускул, всеки твой орган, поддържайки ги в съвършен баланс и пренасяйки биоелектрически сигнали по-бързо от нервната система. Тъмната материя е фасцията на космоса. Тя е невидимата съединителна тъкан, която пренася софтуера на живота от една галактика към друга. Без нея всичко би се разпаднало. Тя е хардуерът, върху който се зарежда операционната система на съществуването. Ние често се питаме, къде е Бог, къде е висшият разум? Може би отговорът е бил пред очите ни през цялото време. Ние не сме извън този разум. Ние сме вътре в него. Ние сме като интелигентните бактерии, живеещи в невронната мрежа на едно гигантско същество. Нашите градове, нашите сателити, нашите радиосигнали – това са малките метаболитни процеси на една клетка, наречена Земя. Когато една цивилизация достигне определено ниво на развитие, тя спира да бъде просто консуматор. Тя започва да разбира мрежата. Тя започва да работи в синхрон с нейните импулси. Това ни води до ролята на информацията. В природата нищо не се губи. Когато една клетка умре, информацията за нейния опит се записва в генетичния код. Когато една звезда угасне или една цивилизация изчезне, информацията за тях не се изпарява. Тя се компресира и складира в най-мощните архивни центрове на природата – черните дупки. Дълго време вярвахме, че те са само разрушители, но днес разбираме, че те са паметта на организъма. Те са подсъзнанието на Вселената, където се съхранява всеки бит данни, генериран от началото на времето. Ние не сме просто случайни наблюдатели. Ние сме автори на информация. Ние сме малките писари, които добавят нови редове в безкрайната памет на битието. И в следващия раздел ще разберем как тази памет се използва, за да се поддържа здравето на цялото и защо някои части от тази система се превръщат в тумори, докато други стават лечители. Ако до тук видяхме, че Вселената прилича на гигантски мозък, а галактиките на неговите неврони, то къде е границата на това сравнение? Колко дълбоко отива заекът в своята дупка? За да разберем това, трябва да погледнем още по-надолу, там където материята започва да губи своята твърдост и се превръща в чиста математика, в света на атома. Погледни един класически модел на атома. В центъра му е масивно ядро, изградено от протони и неутрони. Около него, в огромни за мащабите си празни пространства, се движат електрони. Не ти ли напомня на нещо? Слънце в центъра и планети, обикалящи в своите орбити. Десетилетия наред науката ни казваше, че това е просто визуално съвпадение, че силите, които движат атома, нямат нищо общо с гравитацията, която движи слънчевите системи. Но ако спрем да гледаме формулите и погледнем геометрията, виждаме същия печат. Ако една слънчева система е просто един атом в клетката на една галактика, тогава колко нива надолу продължава този живот? Възможно ли е електроните под нашия микроскоп да са обитаеми светове за същества, които са толкова малки, че за тях един наш миг е равен на милиарди години? Това е фундаменталният принцип на огледалото на мащаба. Енергията и материята работят по идентичен начин на всяко ниво, но времето е относително. Това, което за нас е едно завъртане на електрона около ядрото, за обитателите на това микрониво може да е смяна на цели геологични епохи. Ние живеем в средния свят, между безкрайността на микрокосмоса и безкрайността на макрокосмоса. И точно тук се появява най-голямата загадка. Защо съществуваме ние?
Защо природата е създала съзнание, което може да наблюдава и двете посоки? В една сложна система, каквато е човешкото тяло, нищо не е излишно. Всяка бактерия има своята роля. Всеки ензим изпълнява задача. Ако Вселената се държи като организъм, тогава появата на интелигентен живот не може да бъде случайна грешка в химията на планетите. Ние сме част от механизъм, който тепърва започваме да проумеем. Когато една цивилизация започне да изследва своята слънчева система, тя не просто пътува, тя започва да изпълнява функция в своята клетка. Когато започнем да лекуваме планетата си или да балансираме енергията на звездите, ние се превръщаме в активни агенти. Науката на бъдещето може би няма да ни нарича хора, а елементи на саморегулацията. Но какво се случва, когато тези елементи спрат да работят за системата? Какво се случва, когато една част от организъма реши, че е по-важна от цялото? Това е началото на един конфликт, който се води на всяко ниво. Конфликтът между здравето и разпада, между съзиданието и хаоса. Ние виждаме този конфликт в нашите болници под формата на болести и го виждаме в космоса под формата на разрушителни процеси. Но ако разберем правилата на организъма, можем да променим изхода. Пътуването, което започваме с този епизод, няма да ни отведе просто до далечни планети. То ще ни отведе навътре, към разбирането, че медитацията, мисълта и съзнанието са инструментите, чрез които ние се включваме в голямата мрежа. Ние не сме прашинки в студената тъмнина. Ние сме очите, чрез които Вселената вижда своята красота. Ние сме нервните окончания, чрез които тя усеща болката и радостта. В следващите епизоди ще разчленим тази анатомия част по част. Ще надникнем в тъканта на битието и ще разберем как точно тъмната материя пренася нашите мисли. Ще влезем в архивите на времето, в сърцето на черните дупки. И най-важното, ще открием как всяка наша стъпка тук, на малката синя точка, отиква в безкрайността на мултивселената. Защото ти не просто живееш във Вселената. Ти си начинът, по който Вселената преживява самата себе си. Добре дошли в началото. Добре дошли у дома.